Wir freuen uns, Sie auf diesem Kongress freizugeben. Sie trägt den Titel Wachsamkeit dringend nötig. Ежегодните конгреси са една кулминация на духовните дейности на свидетелите на Йехова по целия свят. В това отношение те следват примера на древния Израил. Конгресната подготовка започва в отдела по службата. Внимателно се обмислят мястото и размерите на конгреса. Такива конгреси се провеждат във всички части на света. Понякога делегати от други страни гостуват на местните свидетели на Йехова. Такива събития са проява на международното единство, основано на библейските принципи и морал.